Госпожо, бихте ли се представили? От Главница съм, с Листрински област. Как се казваш? Юлшан. Юлшан? Юлшан. Ти имаше проблеми с дишането. Да, имах. Преди да ти направя процедура с едно вдишване, да, ти наду това балонче. Да. 5 минути след като направихме процедурата, ти наду второто балонче. Да. Разликата във въздуха, виждаш ли? Да, виждам. А по-леко ли ти е? По-леко ми сега. Освободи се гръдния кош, да, и дишаш по-добре. Да, да, дишам по-добре. Аз много ти благодаря за твоя запис. Да. Мерси много, докторе, да си жив.